Здравейте на всички, ми гледате, аз съм Алекс и днес ще правим втори епизод. Аз съм Алекс Девин, трети клас. И да, и видях топ спай, който падна тук и сега ще има убий сигурно. Ето та! Това беше спая. Видях та. Скаут, запомнете скаут. Аз мога да записам само по 10 минути. Видях го. Къде? Видях го. Къде си бе? Стана невидим. Там няма никой. Спай избяга. Ето го! Какво ви казах? Ще го намерям. Сериозно ли? Казах ви, колкото да се опитате да ме убиете мен, трудно ще ме убиете. Уха, пунк, сатър! Пунк, сатър! Възвръщай ми кръвта! Не ме убивай! Сериозно ли? Сериозно ли? Браво! Малко са такова, малко се ядосвам, когато ме убият, ама... Вижте го! Снайпера за нищо не става, гледайте го! 3 часа се върти! Мале! Коста е тука, бе! Не бяхте ли сложили? Тук някой нямаше да дойде тука. Видях ви! Видяхте! Къш! Ти спай ли си, бе? Спай, пиро! Бягай, къде ще база? Чули са? Някой спай, ако дойде тука. Къде си, бе? Ихи! Не! Ще играя. Първи епизод нищо не ми стана. Сега втория снимам. Аз мога да съм само по 10 минути, извинявам се за това. Да дойде тук. Как толкова бързо? Айде да отидат. Това беше хитро. Айде, аз съм сега по-добрия отбор. Уй, колко спая имаме! Колко тъпи спая имаме! Те имаха ли спай? Да, те имаха също спай. Чета. Сериозно ли? Я мърви. Тук нашо ли е? Да, нашо е. Аз съм оценил, бе. Да, аз съм оценил. Не. Той. What? Браво. Тук трябва да пазим само. Само пазите. Не ми давайте да идват тук. Сега мислиш? Не знаеш, че те видях. Уха. Якаш. Колко спая имаме? Не, бе. Ти ли се качваше до сега, бе? Уау. Къде са те? Надявам, това беше приятно.
Мата. Яме не това. Mata ям. Да. Искам да се извиня, защото по някое време ще ме изпре. Много тъпо. Защото бъде 10 минути. 10 минути е малко трудно аз да ги разпозная. Моля ме. Не става. Защо не се засичам? Не искам да се засичам. Понк. Понк, понк. Понк! Готов. Мале, майко. Колко кила. При тяхната база отидехме и тръгнахме да ги чуваме. Гледайте. Браво. И да, това беше и този епизод. И да, до скоро.